се лосе сме. Ха, ха, ха. Да му махнем с ръчички. Ей така, ей така. Да му тропнем с ръчички. Да се завъртим и тра-ла-ла, тра-ла-ла. Да, това е дъжд. И буря. И светкавици. И светкавици и гръмотевици. Да. Под вашите столчета има един лист. Я ги вземете. Можем ли с тези листи да покажем как прави дъжда? Да. Как? Добре, сега ще... Я покажа. Сега ще чуем едно музикално произведение на композитора Шопен. И заедно с него ще нарисуваме дъжда. Аз ще показвам тези произведения, които ги изписваме.